Хей, здравейте на всички! Това е New Generation Ministry и аз съм Златко. И днеска продължаваме с поредицата имената, които нарича Святия Дух в Библията. С какви имена го нарича и какви са те? Вярвам, че всеки един от нас, всеки един вярващ трябва да знае тези имена и как се нарича Святия Дух, Библията как го нарича. По-предните седмици разгледахме за това какви са имената на Святия Дух и днеска продължаваме с това. И следващото име, което ще разгледаме е, че Библията нарича Святия Дух залог, печат, гаранция. И защо е така? В 2 Коринтяни, 2 Коринтяни 1 глава, 22 стих, вижте какво се казва. Който ни е дал, който ни е запечатал и ни е дал в сърцата ни духът в залог. Духът в залог. И вярвам, че много хора трябва да имат Святия Дух в себе си, в сърцата си, като духът трябва да ги е запечатал за последното време, за грабването, когато ще дойде да ни вземе нашия Христос, нашия Бог. Също, вижте, в Ефесяни 1 глава, 13 до 14 стих, се казва много интересно място, че когато ние имаме Святия Дух, вижте, когато ние имаме Святия Дух, ние сме запечатани. Никой не може да ни вземе, никой не може да ни премести от ръката на нашия Бог. И никой не може да ни мръдне оттам, защото ние бяхме, вижте какво казва, и като повярвахме в него, бяхте запечатани със Святия Дух, но обещанието. Отново казваме това, вижте 14 стих, който е залог за нашето наследство, докато бъде изкупено, притежанието на Бога за похвала на Неговата слава. Изобщо всичко, което се случва в нашия живот и всичко, което става, е само за едно. И това е за слава на нашия Бог. Всичко е за Негова хвала и слава. И Святия Дух е една неотделна част от живота на всеки един християнин. Святия Дух е този, който прави Христос реален за нас. Святия Дух е този, който променя живота ни. И ние единствено и само може да се променим със Святия Дух. По друг начин не може да се променим. Дори може да се опитаме по-човешки, да речем да премахнем някои лоши навици, лоши неща, които правим, неща, които не се харесваме. Но вижте, това не е като диета. Да отидеш на фитнес и ще отслабна и ще се промени тялото. Отвътре не може да се променим по този начин. Отвътре единствено и само може да се променим чрез Святия Дух. И затова толкова много е важно да имаме Святия Дух в нашия живот, да имаме Святия Дух като личност, да го разпознаваме като личност, този, който променя живота ни. Защото без Святия Дух ние ще имаме просто една религия. Без Святия Дух ние ще бъдем хора, които просто се събират с много добри намерения и нищо няма да се случва. Но Святия Дух е този, който променя живота ни. Святия Дух е този, който обръща живота ни и ни приближава до Христос. Святия Дух е този, който прави Христос реален за нас. Без Святия Дух ние не може дори да познаем Христос. Без Святия Дух ние дори не може да се спасим, дори не може да отидем на небето без Святия Дух. Затова много е важно ние като християни да знаем, че имаме огромната нужда още тук на земята от нашия Бог, от нашия Святия Дух. Още тук на земята да имаме дълбоки и лични взаимоотношения. Още тук на земята да имаме време, в което да се опознаем, а не когато отидем горе, ти първо да опознаваме Святия Дух, защото тогава ще е твърде късно. Затова това, което казва Словото е, че няма нищо не може да ни отдели от ръката на Бог. Абсолютно нищо. Нищо не може да ни отдели. И ние затова сме запечатани. Този печат, който е сложен отгоре ни. И този печат гарантира, че ние сме Христови. Гарантира, че ние сме Негови. И гарантира, че ние ще бъдем спасени един ден. Затова, ако нямаш Святия Дух в себе си, намери хора, които се молят за тебе. Намери някой, който да положи ръце отгоре ти, да се моли за тебе. Говори с твой пастор, говори с ръководители, дякони, презвитери, които са около тебе. Ако няма такива, може да ни пишете, може да ни звъните, може да намерите имейл връзка също с нас. Ще се молим за вас и ще ви благословим в това, което искате да направите. Да приемете Святия Дух. Затова бъдете благословени. Това е New Generation Ministry, аз съм Златко и ще се видим следващата седмица със следващото видео за Святия Дух и Неговите имена. Бог да ви благослови. Бог с вас. Чао, чао.